Дай! Бързо! Мъжи! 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 Дай! Мъжи! Яш! Всички си мислят, че бързо тичане ти печели време в триатлона. Вярвайте ми, това не е така. Малките неща. Мазане, сядане, ядене. Това ти печели състезанието. Всеки може да бяга, но може ли всеки да маже без празни движения? Бързото мазане печели битки. Бекхенд, форхенд, бекхенд, форхенд, бекхенд и готово. Не е сложно, трябва да знаеш как да го правиш. Всяко движение изчистено до милиметър. Так, так, так. И готово. Так, так, так. И готово. Так, так, так. И готово. Бързото мазане спира глобалното затопляне. Като наближите стойката за мазане, внимавайте ръката с филията да не е ръката, с която мажете. Бързото мазане ти дава предимство за дръстване. Да обобщим. Тичайте стегнато и не изпускайте никога филията от поглед. Бързото мазане нулира сметки за парно. Мажете бързо, стегнато и с контролирани движения. Цап, цап и чао!